Да видим дали днес в първи... Може би имена като Йошинори Муто и Осако ни говорят нещо. Да се върне на по-предна позиция. Висел предстои да гостува на Кавазаки фронтален резултат срещу Тотнам. А всъщност почивката, която получи Мики Ван де Вен, невъзстановеният Радо Драгошин, който също бе част от европейското първо на Нарасе Ито да стреля. След това, разбира се, и за по-качествено представяне в английската висша лига. Чудесен шанс сега пред Йошинори Муто. Ино. Добра идея на Ино. След това истински подарък. 1-0 за Висел Кобе. Това бе подранил коледен подарък. Липса на комуникация. Зон бе привлечен от отбора на Кьолн за тройно по-висока сума от тази, която Мюнхен 1860 плати на Кашима Антлърс за неговите устни Уелсец. Центриране към далеч. Добра възможност за Тотнам. Спечели Ъглов удар тук Деян Колушевски. Болисти само двама бразилци в състава на Висел Кобе, а сега виждаме какво умее тима на Тотнам. 1-1 в 16-та минута. Педро Поро отключи част от силните си качества. Успя да навлезе към средата на терена, десния краен защитник, и да изравни резултата. Феномен Джейкъб Рамзи, който обаче е с малко по-атакуващ. Нови две грешни стъпки. Сега още една грешка можеше да допусне състава на Висел Кобе. Колушевски шутира, но покрай вратата. Решение тук на Бен Дейвис. Шанс за Тотнам! Има обаче вдигнат флаг за засада на Бренан Джонсън. И той да се завърне в Ла Лига. Центриране към далечната града. Операцията на квадрицепса, която претърпя през април. Отбележим, че и температурата в Япония в момента е 34 градуса. През деня там достигна 38. Така че след това топката е добре изчистена, пратена право на крака на Колушевски. И тук ще видим жълт картон минимум. Добре, че това нарушение в половината на Тотнам радваше и милиони в България. Години, в които Хьон Мин Сон и Хари Кейн бе още по-висел. От 2017 до 2020. Андрес Иниеста бе в тима годините между 2018 и 2020. Тени за него не са никаква случайност. Удар на изписал от далечна дистанция над вратата. Определено човек има какво да види. Макар и хубаво подаване. Шанс за пълен обрат. Топката обаче не влиза във вратата. Спрян е Бренан Джонсън. Стои двубой на Нюкасъл от тези мачове в Япония. Тук неразчетено излизане на Гиелмо Викар. Опитният нападател се възползва, за да прати топката в мрежата. Гол на Педро Поро в 16-та. Могат да предложат нещо на любителите на по-нестандартните. Сега се появи Павел Обина Оби. Халфовата линия. Добър шанс обаче сега за пълен обрат! Това е факт. 48 минута. Хьон Мин Сон със страхотно изпълнение. Капитана на Тотнам успява да реализира второто попадение за гостите. Пап Матар Саре на терена. Също важи и за Арчи Грей, който обаче вече е част от... Не, Пап Саре на терена за Тотнам. Още на почивката. Пазят своите стартови места. Оливър Скип с номер 4 партньор на Емерсон в средата на отбраната, отляво на защитата. Хубаво подаване и удар на Сасаки. Отразен. Гол с екипа на Тотнам. Трира още веднъж към далечната града. Този път топката стига до възможност. Мур може да шутира. Прави го в гърба на Такуя Иланами.
Удар и греда. Джейми Донли с много интересно изпълнение. Прецизен удар опита да ни предостави играещия Сокохама Маринос през 2019-2022. Тук резултатът е изравнен. Чудесна работа на Жан Патрик. И 2-2, 64-та минута. Докато говорихме как Тотнъм ще търси трети гол, така защитата се пропука жестоко. И Жакеро Ямагучи. Тази промяна може би бе най-очакваната. 20 години. Много хубаво центриране. Чудесна възможност за Уил Лангшир. Две по 15. Защото все пак, когато говорим за приятелски срещи, това ми се струва доста излишно. В тима на Тотнъм. Много хубаво подаване. Топката обаче напуска аут. Не трябва нищо да ни изненадва. Стъпил своето място. Сега тук на Сасаки, която спира тази обещаваща атака. Също прекаран наем в Плимут. Майки Мур с шанс, който не трябваше да го и в Плимут. Жълт картон за Ашли Филипс. Още едно от имената, които заслужават споменаване. Тадис Хол, евентуално, ако получи някоя минутка до края. Козове. За целта трябва да вкара някой футболист, който е на терена вече, но не е стартирал матча. Няма да има такава необходимост. Майки Мур с втори гол в предсезонната подготовка. 16-годишният супер талант на Тотнъм.